Юли и Любомир Павлови. И двамата брати играят важна роля в сформирането на десницата в България от началото на прехода, но рядко са разглеждани като тандем. Любомир е бивш депутат от 36-тото Народно събрание от листата на СДС и автор на решението за разсекретяване на документите на бившата държавна сигурност. Издател на вестниците Труд и 24 часа и председател на Съюза на издателите. Страстен меломан, женен за журналистката Диляна Грозданова. Брат му, социологът Юлий Павлов, е бивш народен представител от 38-то Народно събрание, директор на Център за анализи и маркетинг вече 18 години. Съпругата му Аня също е социолог. Юлий смята, че единственият начин десницата отново да стане силна е всички лидери, свързани с прехода, да се оттеглят. Така, добро утро. Добро утро. Добро утро. С възраженията ли започнахме? С възраженията. Да, с корекция, лека, че Аня е специалист по public relations, по PR. Ние знаем много добре, тя в миналото или по-миналото предаване ми беше на гости, точно в това и качество, така че се случва. Случва се, няма проблем. Това си мислихме, между другото, като за начало на разговора, ако какви щяхте да бъдете, ако работехте това, което на времето сте завършили. Нали, вие лекар, вие физик. Представили ли сте си какъв би бил живота в този смисъл? Има нещо общо с тези неща, защото моята специалност в медицината беше психиатрия и психоанализа, което според мен има много... Тази област е много важна и в съвременната политика, и в съвременния живот. Според мен голяма част от съвременните политици се нуждаят от психоаналитик. То дори имаше едно предложение, ако не се лъжа, да минават психотест, което постоянно се възражда. Това в кръга на шагата. Вие? Физиката и социологията? Аз съм работил все пак като физик. Брат ми работи по-малко като психиатър, но аз имам 10-15 години работа като физик и като главен асистент по математика. Така че... Да, аз съм... И аз се интересувах и от математика и фактически съм преподавал математика. И точно това беше накрая общата пресечна точка между политиката и предишното ми занимание. Социологията много добре ги съчетава и двете. А защо смятате, че съвременните политици, то сигурно и не само съвременните, да, имат нужда от аналитик, психиатър, терапевт, може би, не знам, да развиете тая теза малко? Странни неща стават в съвременната политическа сцена и за това. Това също беше в рамките на шегата, разбира се, но... Не, то през една шега винаги може да, винаги може да се извади, обаче. В съвременното общество, колкото повече напредва цивилизацията, толкова повече хора имат нужда от психоаналитики. В това няма нищо ненормално. Това не значи, че те са болни, просто стреса, на който са подложени, е много голям. И не виждам защо политиците трябва да правят изключения. Те са подложени на още по-голям стрес. Вие двамата бяхте в, така да се каже, в основата на политическия процес в началото на 90-те години, след което в един момент се оттеглихте активно от политиката. Нали? Преминахте в бизнеса, вие преминахте в социологията. Имате ли амбиции сега? Съжалявате ли за това, което сте правили в началото на 90-те години? Той ли е резултата, който тогава сте си представили, че ще се получи? Аз не съжалявам, защото в България бяха необходими промените. Не са станали и не станаха по най-добрия възможен начин, но нищо не става много трудно. В живота нещата стават по идеалния начин. Трябваше да се промени комунистическата система в България. Но по принцип моето участие в политиката беше в самото начало. Кръглата маса и оформянето в началото на ново законодателство. Аз правих инициативата за разсекретяване на досиетата, което беше гласувано в Народното събрание, след което доста години политици се държаха все едно, че няма такова решение. Просто... Това и след това, като се започнат спорове, че еди кое си е станало доста по-късно държавна тайна, не може да стане държавна тайна нещо, което повече от 5 години е било разсекретено и е могло да бъде разпространено навсякъде, и всеки, който публикува в момента такива досиета, просто не подлежи на никакви санкции, така че аз просто съм удовлетворен от това, което постигнах по този въпрос. А по принцип аз имах краткосрочни амбиции в политиката, защото смятах, че
имам желание просто да се промени системата в България, да помогна за това. А винаги съм имал интерес да се занимавам с бизнес отдавна. Имам тук един спомен. Си говорихме преди това за спомени. Когато бях студент, моите родители ме питаха: добре, де ти сега какъв искаш да станеш, защото аз имах известни колебания. Покрай брат ми аз имах интерес към математика и физика, но последствие се насочих към психоанализа. А същевременно се занимавах и с дискотеки. Имам голямата награда на Каваците от 81-а година. Знай, добър диджей, музиката ми беше хоби. И родителите ме питаха: сега ти решили какъв искаш да станеш? Известно време бях продуцент тогава на Васил Найденов. Речеше се импресарио по това време. Думата продуцент тогава не се използваше. И те ме питаха: какъв искаш да станеш? И аз тогава казах: ами, ако ме питате какъв наистина искам да стана капиталист. И родителите ми тогава реагираха много така. Нали, трай си да не се чуе. 70-те години, да. Така че в последствие имах желание да се занимавам с бизнес. И затова участието ми в политиката беше време. Но аз смятах, че човек, който се занимава с синдикализъм, който е депутат, с политика, не може да се занимава и с бизнес едновременно. Не е нормално. Впоследствие разбрах, че повечето политици се занимават основно и с бизнес, и с други неща, но това беше различно от моите разбирания. Аз затова се изтеглих от политиката и почнах да се занимавам. Кой от двамата запали другия за политиката или това си независими процеси? Аз мисля, че стана независимо от един от друг. Просто ние сме, както много други стотици хиляди, да не кажа милиони българи, които искаха да се промени социализма. Друг е въпросът какво е искало мнозинството да се промени. Значи, оказва се, че тези, дето сме искали капитализъм, не сме били толкова много. Сега като се връщам към уния години, разбирам, че мнозинството май са искали да има социализъм с човешко лице. Това е било движещия мотив на промените. Но така или иначе, мнозинството искаха промени, ние не правихме изключение. И аз съм доволен, че всеки от нас е дал своя принос. Нали, сега спокойно мога да кажа, че и аз имам принос България в момента да е демократична страна в Европейския съюз и НАТО. И всеки да може с личната си карта да отиде на летището, да си вземе билета и да замине за където иска в цяла Европа. Доколко се възползвате един от друг в сегашните си работи? Нали, вие сте издател на едни от най-големите вестници в страната, вие имате социологическа агенция и така нататък. Ние имаме и друг общ бизнес, така че имаме дейности, в които работим заедно. В момента в издателската дейност той си е абсолютно самостоятелно, както аз в социологическата. Нямаме много пресечни точки. Но имаме, естествено се съветваме по много въпроси. Имаме области, в които сме изцяло на едно мнение. Има области, в които сме на коренно различно мнение. Например, ако говорим за футболни отбори, той е по-голям фен на на Реал Мадрид, аз съм по-голям фен на Барселона. Вие всъщност сте едно влиятелно каре, ако добавим и съпругите ви, Диляна Грозданова и Яня Павлова. Как се влияе на политиката по-лесно, когато си вътре или когато си отвън, можеш да формираш обществено мнение, да го анализираш? За мен е вече въпроса за влияние върху политиката е на по-заден план. То беше след като бях депутат и се изтеглих от политиката, аз съм се занимавал с консултации, с организиране, ръководене на предизборни кампании, с което също е оказало своето влияние, но в момента като издател вече аз имам задачата да имам медии, които да отразяват обективно истината. Тоест, обществото да разбира не само фактите и новините, които в повече случаи се разбират от телевизии, от радиостанции, от интернет, а във вестниците трябва да се анализира ситуацията, да се показват задкулисни договорки, ако има такива, да се обяснява защо един политик прави едно от друго. Просто трябва обществото да бъде информирано. И от тази гледна точка голяма част от политиците са недоволни, защото всеки иска само да го хвалят, никой не обича да го критикуват. А и медиа, ви, са да, и всеки ви подозира, че взимате страна в политическия процес под една или друга форма. Вижте какво, ако издателите са абсолютно честни, всички издатели по света в крайна сметка, когато наближат избори, заемат някаква страна. Аз съм наблюдавал, примерно в Лондон, по BBC, не извинявайте, по Sky, мисля, че беше съобщението, преди години, когато съобщаваха, че вестник Сан за първи път на изборите са заявили, че ще подкрепят
консерваторите, защото те обикновено винаги подкрепили лейбъристите, така че те заявяват, че има такава, такава има позиция. Такава, да, има такава практика, между другото, която аз намирам, но тя не важи за българските медии. Намирам да. За много полезна, главно за читателите някакси, когато знаят за кого работиш. Мисля, то не за кого работи, а какви ценности и подкрепа всъщност. Да, точно така, аз лично като възгледи съм. И с Юли сме си говорили, той също е десен, но може би все пак аз съм по-десен от него. Аз просто смятам, че държавата трябва да се занимава с националната сигурност, с границите, с полицията, с някои други такива общи неща, с правораздавателната система и да не се бърка в икономиката, защото винаги резултатите са лоши, когато държавата се бърка в икономиката. Да си поговорим още малко за обективността, да, и аз искам да се върнем. Ако може да се върнем на темата за влиянието върху политиката, понеже както издателите и журналистите са обвинявани, че влияят на политиката, още по-тежки са обвиненията спрямо социолозите. Да. Те идват обикновено от разни некадърни политици, които са недоволни от своя резултат и да не обвиняват нас за ниския резултат на една или друга политическа сила. Ама не се слагайте всички под един знаменател, защото има примери в двете посоки. Да, ако се върнем в предишни кампании... Това е вярно, но социолог няма да нападне, така че... Тук... Сигурно, но все пак ние да кажем за хората, че нали, не всички са еднакви. Нека да се разбереме, че когато говорим за социология, естествено, че има различия, но аз говоря за сериозните социолози. Има, нали, както вие много добре сте забелязали, разни агенции, които се появяват само от избори на избори, и то винаги с някакви много странни резултати. Аз тях не би ги нарекал социологи. Говоря за тези, които присъстват непрекъснато в медиите и дават сериозни изследвания, и чието резултати на избори в крайна сметка се различават с няколко, да кажем, десети или процент, процент и половина. Да не забравяме, че все пак грешката може да стига до 2-3%. Това е напълно законна, нали, научно определена статистическа грешка. Та мисълта ми е, че да се сърдиш на социолозите е все едно да се сърдиш на синоптиците за това, че днеска се добят шивали, примерно. Ми не са виновни синоптиците, а атмосферните процеси. Все пак можете да влияете и често се случва. Това силно се надценява. Има наистина много слаб така ефект на влияние върху партиите, които са близо до бариерата. Има избиратели, които се разколебяват и казват, ами сега има ли смисъл да си пускам гласа за партия, която няма да мине 4%. Да, това е много често. Но въпреки това този ефект е много по-слаб, отколкото се очаква. А за останалите, както избирателите на една партия, дет изостава, се ядосват, нали, се мобилизират, по същия начин пък може да има обратния ефект върху тези, върху партия, която води. Всички видяхме какво се случи, например, съвсем наскоро в Сърбия. Те така се успокоиха привържениците на Тадич, че той води, че не излязоха да гласуват, ниска активност и загубиха изборите. Значи... Имате ли готовност за следващата изборна кампания вашите вестници да обявят подкрепа за определена политическа сила? Е, още далече след година и... Не, чисто идейно, технологично, защото добре казахте, че нали, Мърдок в Великобритания, който редовно прави това. Моята позиция е такава, но все пак аз за това трябва да убедя главните редактори, защото те са тези, които оформят редакционната би политика. Би било позитивен прецедент, би било добре за наистина за читателите и като цяло за публичната среда. Ако вие кажете, че имате готовност, няма значение коя партия ще подкрепите, да, нали? Това е въпрос на някакъв друг тип решение, вероятно и по-късно. Но ако едни вестници обявят открито зад кого застават, сигурно ще е доста полезно. Освен това, възможно е главният редактор на един вестник да имат едно виждане, главният редактор на друг вестник друго, и т.е. вестици да нямат абсолютно една позиция. А, това е възможно, разбира се. Като казвате, че сте десни, Как гледате на процесите в десницата сега? Нали, понеже и двамата сте били част от този политически спектър, сега имаше наскоро драматични събития на разделяне на синята коалиция. Аз смятам, че за СДС има надежда, зависи как ще се развие. СДС трябва да се разширява, да се появят нови лица. Ама не Надежда Михайлова, предполагам. Надежда Михайлова... А, да, извинявайте, Ненски. Има някои грешки, сега мисля, че Ненски. Тя има някои грешки, но не от най-компрометираните хора в СДС. Не коментирате име, коментирате процес. Да.
Просто СДС трябва да лансира нови лица, трябва да се разширява. Ако говорим за... Сега има няколко има много компрометирани, да, има някои, които са амортизирани. Ако говорим от старите фигури, които през годините за мен са оставили така безспорно голяма следа и са безспорен авторитет за СДС, защото това е старата десница в България, Съюз на демократичните сили, беше коалиция, след това стана партия. Сега отново и се стесняваше, отново трябва да се разширява. Като безспорните личности за мен, това е първо Филип Димитров, който беше един изключително почтен и добър лидер на СДС и министър-председател. Много добре бяха написали обаче в един вестник в България, че той е, за съжаление, британски тип, а не балкански тип политик. И то като че ли падна жертва на това, което вие правите в момента на медиите, аз си спомням, че имаше доста солена кампания. Атакуваха го от много. Атаката беше започната от Бриго Аспарухов и от много хора, които го атакуваха. Бивши служители на Държавна сигурност и настоящи по това време. Но той е безспорен авторитет и е важно, въпреки че той в момента е в Грузия, доколкото знам, той просто би могъл да направи изявления, анализи, да коментира, да подпомогне. Смятам, че той е безспорен авторитет. Другия, който е авторитет, който остана като положителен политик и лидер на СДС, това е Петър Стоянов. Това са хората, които така отстрани могат да... Той също е така излязъл до голяма степен от политиката. Те биха могли така морално да подкрепят, иначе СДС трябва да лансира и млади хора, и успели, и реализирали се личности, които да се развиват. Аз смятам, че има надежда в това отношение. Просто тези, които са били дълго време в политиката, в парламента, в управлението на държавата, те трябва да стоят просто една стъпка отзад. Вие разбирате ли ГЕРБ, като се говори за десница? Защото споменахте Петър Стоянов, ГЕРБ е нова че десница. Неговия брат е... ГЕРБ е нова десница. Аз, понеже останах впечатление, че не питате за старата десница. ГЕРБ е нова десница и СДС и ГЕРБ са членове на Европейската народна партия. Това е десница. И ГЕРБ и СДС. Как гледате на проекта на Меглена Кунева? Нека, за да не си влияем в последствие Юли да каже по всички въпроси, аз ще си кажа моето мнение. Проекта на Меглена Кунева също е интересен, безспорно. Той вече те ще се определят как. Той е, може би, също десноцентристски проект. Вашия анализ. Ако дай да почнем от края, да, вярно е, че проекта на Меглена Кунева е десноцентристки, може би по-към центъра. Има сериозни шансове да привлича още избиратели. Така или иначе, мисля, че за България на гражданите няма да бъде проблем да мина 4%-та бариера, да присъстват в следващия проблем. 8-12% вие сте прогнозирали. Тъй като те имат 5-7% от всички избиратели, преизчислени спрямо гласувалите, които са около 60%, преизчислени спрямо гласувалите, това дава 8-12% от реалните гласове. СДС най-после се отърваха от един воденичен камък, който им тежеше на шията. Но дали ще успеят, все още е отворена опция. Това е напълно в техните сили. Ако изборите са сега, биха успели и биха минали бариерата. Но изборите не са сега. Изборите са след една година, така че много зависи какво ще правят през тази една година. Те са малко в положението на затворник, който най-после е получил дългоочакваната свобода, както Борис Марков се изрази в едно свое интервю. Ама тази дълго жадувана свобода, тя е и отговорност. Означава и точно това, за което стана дума. И нови лица, но в съчетание с част от старите. Не може да бъде еднозначно отношението към старите лица. Те имат различно отношение, особено по ключовия въпрос. Той към новите не може да бъде еднозначно. Но когато се отнасяме към старите лица, трябва да видим все пак кой какви... И точно затова Иван Костов тежеше като воденичен камък, тъй като не само, че той беше виновник за разцепването на СДС, но и с арогантното си и нагло държане и с обидите, които изприказва по адрес на СДС, той вече беше неприемлив. Той всъщност от самото начало беше неприемлив за избирателите на СДС. Така че те имат в момента една отворена опция. Дай Боже да я реализират. Разбира се, най-голямата дясна партия си остава ГЕРБ и така ще бъде и на изборите. Въпросът е за след изборите. Може ли да се печели от медии в България? Това въобще е бизнес ли е или някакси
нещо по-различно влияние? Разбира се, че може да се печели, ако се има нормална конкуренция, нормален пазар, не се използват нерегламентирани методи, в смисъл не се прави явен дъмпинг, като има медии структури, които се опитват да намаляват драстично цени, като при това положение естествено отиват на загуба, но може би разчитат, че от някъде другаде ще изкарват пари. Аз това не мога да коментирам, защото ние не правим така. Но вероятно има медии, които използват такива странични... Нека да не се лъжим. Да. Огромното мнозинство от медиите в България, независимо дали печатни или електронни, са на загуба. Да, но не се лъжим. Това, ние за това поставяме въпроса. Да. Има един такъв момент, че световната криза... Има световна криза на икономиката въобще. След това има криза и в... тя се отразява и в медиите. И има едни промени. Просто издателите, както и на печатните медии, както и телевизиите, трябва да отговорят на промените, които се случват. За мен бъдещето е в един вид синергия и за рекламодателите. Това означава и телевизии, и радиостанции, интернет, печатните медии. Печатните медии имах много хора, са се изказвали и в интервюта в извън България, че едва ли нещо изчезнат, но един от тези, които го казваше, имам такава информация, Уорън Бъфет, в края на миналата година за 200 милиона долара е закупил регионален вестник в Съединените щати. Тоест, Хартия. Така че се показва, че както много хора също казват, че и книгите ще изчезнат, но те няма да изчезнат. Винаги си има интелигенция, има си елит, които предпочитат да четат книги. На честна и прозрачна игра и на коректен пазар. И ние ще се борим в това отношение. Аз като председател на Съюза на издателите застъпвам позицията, че трябва да отпадне ДДС-то. Така че това е една стъпка в правилната посока. Получих подкрепа на една среща, международна среща от комисаря по образование и култура Василио. И има една справка, която показва, че с изключение на две страни в Европейския съюз, ДДС за печатните медии и за книгите е или 0, или 7%. Само България и Словакия съответно. Ето един пункт, по който сме на различно мнение. Аз не считам, че в държава като България трябва да има диференцирана ставка на ДДС. Моментално ще се намерят, да, ако кажа за печатните издания, ще кажат ми защо не за лекарствата, защо не за храните, за туризма. Нали, ние вече сте били свидетели. Ама то има диференцирана ставка, защото за хазарта е 15%. Да, и за туризма има диференцирана ставка. И сега се обсъжда дори го намалява. 15%? ДДС върху хазарта, данъка, за разлика от всички останали бизнеси, данъка не е върху печалбата, а е върху оборота. Да. Данъка върху хазарта е убийствен. И, да, има разлика, но той е убийствен. Е, правилно действие, видяхме. Да, които играят хазарт, да си плащат. Не, причината не е това. Причината е, че се подозира, че това се използва за пране на пари, но понеже не могат да го докажат, ги удрят с високите. Да, наказват всъщност легално играещите играчи. Да. И благодарим ви, ние ще следим отблизо вашите дейности и като социолог, и като издател. И си помислете за идеята да обявите открита подкрепа за следващите избори. Това наистина ще е прецедента. И ние отдавна говорим и в това предаване, и в други наши изяви, че публичният ни живот трябва да е по-откровен, по-открит, ще помогне на всички. Аз подкрепвам. Добре, благодарим. Продължаваме на